Това е последната част от поредицата. Вече съм останал само в един турнир. $109 в мърч. Предполагам, че остават 200-300 човека, нещо такова. 1800. Цяло стаковете са сравнително дълбоки, така че мога да си позволя пътя тук и да играя мултива. Тук май съм предпочел да донгбетна, тъй като май доста често ще чеква префол презера на този борт. Не е лош като цяло донгбета. И сега, доколкото спомням, JD, че съм на ши, трябва да плата 14 за 31 хиляди, за 32 хиляди почти. Тоест трябва да ми около 30%. Кофчето е тук, че съм на 6 човек зад него, което се показва доста сила. И цяло тук мисля, че мога да се стакна. Не е лошо стакването, но ако се стакна тук, ще мога да съкати с голяма част от чиповете ми. Но ако спечеля флип или там колкото се пада, понякога ще му доминира доста. Четворки също се поставям в кофти решения, но тук всъщност вече пред 2 към трябва да плата. Предполагам, че има 300% срещу целия му рейндж. Имаме пред, че е останал с 10 бинда, задължителен кол. Човек си спечели флипа. Валета. Имаме около 23 блинда. Тук плавам, че мина рейзна. Някой преди нас дали ще направи нещо. Тук естествено ще се стакна също всеки. Освен това може да си мисля, че съм тилтнат в предната ръка, където загубих флипа с четворките, което предразполага към по-лайт стакване. Ще има екшен тук на поповете. Надявам се поне някой да плати. Виждаме ми 3 бет, 3 на 5000. Странно. Доста странен 3 бет срещу OTG. Би трябва да знае, че тук няма фолд декоти, кой знае какво, може би опитва да вземе инициативата с някакви чифтове или не знам точно. Тук ако имах сега, предполагам, че ще му плата само 3 бета, за да го трапна. Но с поповете май повече ми харесва 4 бет. Човека плаща. Тук мога и да чекна принципно, тъй като имам поп-пика.
по-пика не беше в нас. По-добре да си бетно. Нещо от рода на 7000 примерно. И тук няма какво да се оплевам повече, мисля, че няма време с насниша. Пичение 3 бетна с валя. И плати 4 бет, което ми се вижда слабо отиграване като цяло. Минереш. Човек с 20 блинда. Тук стандартно до 3 бетния стакне. Предполагам, че можеш и по-малко 3 бет да го направя. $2,5 хикс може би е доста за 20 блинда стакове. Повечето ще ми нарезне. Тук вече се утвърждавам като чип лидер на масата и е логично да почна да ги натискам повече и да резвам, като имам преди колко са защити. Защото значение дали сме тук преди парите или първо сме влезнали, но за момента нямаме информация, тъй като не съм натиснал съответния прозорец, който показва тази статистика. Също 3 бет от сравнително защит играч нормално да се хвърля. И тук явно съм записал някои от ръцете. Интересно как съм паднал толкова до такъв стак. Не съм валял 6, което предполагам, че е било грешка, тъй като бях от хайджак и имам още няколко ръце до блинда, в които е можело да видя и по-силна ръка от валял 6. Тук на фолда с 2 бута. Това е напълно нормално с 3 блинда. Вече на този етап играта не е чак толкова интересна, когато останем с шорт стак и играем само all-in или fold. За да се губи голяма част от тръпката на играта и просто човек с добра памет може да запомни основните моменти за бутане и заплащане съответно и да играе почти перфектно. Дори да няма голяма представа от покера като цяло. Тук като гледам ще спечелим флипче. Дигаме малко стака. 8 блинда. Що ми имам предполагам, че съм all-in. Като цяло
Малко луз, може би, но тя преди, че след малко ще ни усъкатат стака блиндовете. Става с 8 блинда тук да се бутнем. Гледам, че имам около 4. Тоест сбора на блиндовете и антетата. Доста правя към големия блинд. Няма как да не се бутнем тук. Още по-добре ще, ако някой плати, за да може да ги скуизнем. Тук човек е непознат, но предполагам, че стоим добре срещу неговия рейндж. Валя, предполагам, че дори с 110 може да му плати така, както и с някакви чифтове, с които флипваме. Тук съм питал кажда, въпреки че имам почти 2 км, тук наистина трябва да се хвърля с 5-7 свитък. Тук може би съм рейзнал, този платил отзад и добър флоп за си бет. Тук мога да опитам да крадна блиндовете си мини рейс. Човек рейзва около 10-15%, предполагам, че имам добро fold equity. Плюс когато се стакне, ще имам поне около 35% срещу рейнджа му. Така че мисля, че този олин не е лош. Хубавото също е, че рейзвам над мин рейс, така че печеля повече чипове. Тук стигаме до почивката. Лесенко. Тук също мога да ги бутна, за да изглежда по-слабо и да може големия блинд да се включи, тъй като плата само прилича някакъв монстър ръката ми, какъвто е в случая в тази фаза на турнира. Човек като бута 7 блинда може да има доста широк рейндж. Но тук за съжаление не успяваме да издържим с дамите. Тук бутам около 12 блинда. Мисля, че е стандартно. И тук може би сме на балона, след като излиза този надпис. Waiting for other tables to finish.
Не, тук не ми харесва да ги бутам. Имаме около 12 блинда. Можем да изчакаме по-добра ситуация, дори да минат през нас един път блиндовете. Мисля, че ще оставим сравнително добър стак. Така че тук дама е 6, мисля, че е доста зле да ги бутам. Да бяха поне нещо от труда на дама и 9 сютед, дама и 10 тук. Да се надяваме, че никой няма да плати, тъй като сме доста зле. Много странен рейс от Федоров, който с 28 000 чипа рейз на 15 и си остави 13к. Виждаме, че вече сме в парите. В чата изписа, че 87 е приключил. Вече този играч като влезне овен, мисля, че сме фолт. За съжаление, тук щяхме да ги съберем. Така си мисля. Тук вече добра ръка, с която да се изшим. Плащания даваме поп, с които флипваме. Десятка на ривера ни спаси. Винаги е приятно на ривера да дойде. Тук 10 блинда, мисля, че трябва да му ги плата на този играч. 10 блинда от хайджак. Флип. Който не успяваме да вземем. Тук по-може да бутна валей 6, тъй като сме катов. 10 блинда. Пак май не е много добре. Мисля, че може да изчакам тук спокойно. По-добра, както имаме преди, че имам около 6 безплатни ръце, които ще дойдат преди блиндовете. Добре, че тук ми е вързало. Тук съм минерезна. Ами става минерез, да, като имам преди, че с големия блинд сме понад 20 блинда джип. Тук би трябвало да плата този пич с ама и 5 блинда, би трябвало да се бута с почти всякакви ръце. Имаме добри отс. Тук платихме на този пич, обаче за съжаление търна му върза, направи стрейт и се отвои от нас. Тук, колко видях, бях направил в 3бет, стандартно да направя някакъв си бет. Тук общо за такъвто и да е сайт се е сравнително комитващ, така че мога и малко по-малко от 20 000 да заложа. Тъй като борда е Rainbow, няма смисъл да рискувам чак толкова, при положение, че ефект ще е същия. И вече трябва да фолдна, когато ми ги наши.
трябва да ги бутна с сой валяров. Пак имаме около 8 блинда. Да се обърка да ни път издам идеята четат. Мисля, че беше доста зле коломо. Прибираме още пак. Ту си 10. И тук май по-добре да се хвърля. Не вярвам да се стаква с нещо по-слабо този играч. Изглежда госта на първо време, не знам дали в рейнджа си, който отваря от тази позиция, има нещо по-слабо от свой десктоп. Така че фолд беше по-добре. Ще трябва да ги бутнем, няма как. Сой фолд задължително трябва да лиснем цялата тема. Лично отвояват, май не. Тук съм забрал да мине рейзна, което не ми харесва. Особено. Макар че по принцип това от ранна позиция изглежда доста страшно. Мине рейзна. Дали черката на някакъв монстър. Тук съм искал ефтино да открадна блиндовете. Представяйки доста по-силна ръка. Може би не е лошо от играенето все пак. $16,000 трябва да ги плата на 2 към 1. Дори го водим. Но просто трябва и малко късмет в тези ситуации. Иначе няма как да се стигне дълбоко в турнира. Тук минерейза вече не ми харесват. По-добре да ги бутна или да фолдна. Тъй като сега става доста кофти. 66 за 109, по-скоро наистина трябва да се фолдна. Грешката беше преди това. И това беше явно тук прекъсва видеото. Този турнир спечелих около $500, което не е лошо като цяло. Се надявам, че другия път ще са повече. Надявам също да ви е харесало видеото. И така, пишете някакви грешки, които намирате и така, чао.